Ехо. Омага! Омага! Виж, това цялото ще е наше. Това става хора съм остър и днеска ще редваме едни пишки без мишки, бе. Мишки без пишки. Пишки без мишки, вика. Няма интересни работи. Са бедните мишки. О, тук има стренчки, ще ги взема, защото... Взима един и да си направим ферми. Чой си изчипя една стренчка. Чакай, че има тук един. Къде е, бе? Его е. Аз не го виждам. А, то ли е? Да ни е така. Виж. Как заспаме. О, мага, двама са. То бяла. Да изчупим това и да... Тук имаше едни яки бутушки, помня. Май са. Това е. О, тук има яки бутушки. О, мечове с май 4. Чек, как рейдваме мазно само. О, да взема ли елит рода? Може имам под материали. Трябва 5 честове и обикновени честове ще взема за хол. О, Protection 2 честплей. Аз тук занимавам, брат. Аз взимам само на яките работи. По-скоро почти нищо. О, тук има толкова potion материали, ама няма как да ги взема. Вече мога да житървам. Браво. Трябва тази лодка. Трябва. Имам TNT, брат. Ай, гръмнем. GP, нека да вземем GP. Между другото, ако се чуеш какво е това вляво, това е... рекордваме... Репрей мода. Значи аз не да рекордвам стои. И като лефнем да ги избием. Между съм на тубър в сервера. И ето ви координати, ако искате идвайте. Не знам. Да! Аз съм пуснал такова за координати, ама не стигам. Идвайте. Чакам. Те са мишки да ги рейдните. Ще оставим, че дай за вас. Да, тук има толкова много работи да се по... О, дай да им клеймнем трапа на енда. Ар да излизаме и да ги килваме. Не. Елате за малко холм. Не, първо да ги гръмнем. Ами с какво? С TNT. Е, тук в този чес има. Виж. Дето го удрям монстъра. Е, тук в то. Okay. Има редстоун, гърми. О, имат спаунер! Ела го вземи! Ти нали си ютубър, май може да си упваш спаунери. Ела вземи спаунера, човек. Тук ни гараме. Нищо, дай блоките.
Чакай. Чакай, трябва ми то кабелстон се малко. На стон, бе. Брат, такива умни хора не съм виждал, че се чекавам. Да, бате, гледат ми, че им ги рейдваме, а те бате си стоят като дебили, ма. Брат, ще кажеш, не знам. Ще кажеш, не е така да си лесно. То бил си тъв брат, ма който ти че е излагачена. Дърми честовете, човек. Не става. Трябва да запушиш водата. То TNT-то не работи, бе. Да, нали, една седмица не работиш и купиш. Вземи бийкана, няма да е след. Има моб спаунър тогава, ай го щупим. Айде. Ама няма с какво. Ти имаш ли? Не, аз просто ще го щупейте. Ама ти като си ютубър. Не бе, с кирка го чупи, бе. Не е скирка. Как да го Ти щупя? като си с ръка го щупи. Защо с ръка? Защото нямаш кирка. Ето имаме така кирка, камена. Не с каменна, даймонд. Ще ти дам. Не го чупи. Аз имам. Добре, ще чупи я с нея. Готово, нищо не стана. Вървим в хома бързо. Чест. Аз съм хома. Другия. Мале, те с колко са тъпи, човек. Такива глупаци не съм виждал, честно. Онлайн са 6 човека, брат. Никой нищо не разбра. Еба съм умните. А ние кога? Ще лепнем. Чакай. Вземи си... Чакай, вземи всички пари от фака. Как? Фу, също напиша как. МСГ. Аз ще ги взема и ще ги... Иначе там не съм написал 10, пишеш колкото пари искаш да вземеш. Опа. Бедни, бате, бедни. Някакъв ти пише, че си гей. Как беше Ф? Моми, Ел, Ау. Има 0 пари, мам. Напиши, че си взел. Не. Ми ти ги взе, брат.
И ти зе. Аз ще ти пей на 5К. Имам 16 бона. Ай, кой ми трапа, брат? Аре. Искаш да дефнем от фака, вече взехме всичко, брат. Да. О, ще има клеймнем трапа и ще го клеймнем. Аре, човек. Къде е трапа? Къде е трапа, човек? Ето го имам след хомбът. F1 Line. Бързо приеме. Бързо! То някой ми го е клеймнал. Чакай. Добре, лефни ти от фака, бързо. Защо няма така? О, нашия фак ще така уид. Има вече такъв. Не, няма. Бързо приеми, брат. То някакви други са го клеймнали, Релс. О, не. Добре, ма лефни от фака и да те поканя, моля. Ще ги килвам. Да, Join with... Как е? доста. Ела, че тук реднахме. Я ги enemy! Бързо ги enemy! Как се прави? Я ми дай мод, аз ще ги enemy. Чакай, къде да влизам? Казвайте. Бързо, човек! Бързо ми дай enemy, такова! Как се промоутва, брат? F-мод и F-мод и името ми. Къде сте, в Фортика ли сте? Да. Бързо. Добре, идвам. Enemy батките. Нещо ще ги убия. Нямаме порти в хомала, мой. Приеми. Прати. Тъпа. Бързо. Монстърият. Човек, много яко се получи този рейд. Може, Вонса не може да преместиш да в админ, да играе с нас в Фортика. Ние играем с Factions. Да, бе. Точно. Че? Влязох. Ямиле, Че съм в комбат. територия. О, къде бе, къде? Как можем да дойдем при вас? Сейф рума им клеймнах. О, мога. Ехо. О, мога. О, мога. Виж, това цялото ще е наше. О, мога. О, мога. О, мога, бе. Си the best. FG 1000. Как се дават пари, бе? Ела, че тук има още място, което не е наше. Ларп е седна. Да. За да влязам и трябва 250 пари, пък баланса ми е 0. Човек, виж какъв як трап имаме, бе. Да, трябва ми 250. О, За да влязам в мога. живота. Дай му пари на този гей. 250. Оф, трябва 300 да му дам. Мале, човек, това е моя... Уау, батиш якия трап, човек. Бе, брат, успех направо много добре. Джойнах. Я той на коя страна е? Той е на... Уест. Успех много добре, браво. Влад, ти умря. Запаса, бързо. Бен. Защо като пиша в хомни метко? Трябва да напишеш F, защото ти трябват пари. Напиши F, Warp, End Strap, кой там го знам. Фулла? Да, N започва с главна буква.
Аре по-бързо да телепортвай, бе. О, има 5. Бързо, че Нещо ще... бърш. Бързо! Марах сайта ми, че брат. За този енд ми трябва 200. Това си бедня. Фяйте. И как мога да изкарвам пари? О, имаме си ендър чест. Как мога да изкарвам пари? Дядам. Да продаш. А да напишем в чата, че сме клеймнали трапа на Rankix. Не. Ще не бъд. О, я дай блокчета. Money Geek 1400. Аз съм 15 бона. Ние, ако знаеш как ги рейдахме, брат, те се отваряха на бебето, нямаше да го правят такъв и ние просто ги рейдахме. Стабилно. Вика, правилно. Ваньо, за да спечелиш пари такова. Окей. Монстър, я се пробвай да трапнеш някой, моля. Я се пробвай да трапнеш някой в трапа. Как? Еми, както ги трапваш както ги трапваш в кикмапа. Да. Имам селанд. Имам 2 селанда, май, или един, не знам. Като цяло хората ще бъдеш като зора, няма смисъл. Доста добре се получи и... да. Забравя да ще бъде лайк и бай.